проводници. Квантави поведения на макрониво. Те изглежда са свръхпроводници. При температура на тялото избягват от запечатани контейнери по начин, който предполага тунелиране на Джоусън и значително променят свойствата на водата. Хъдсън нарече тези материали ОРМЕ като акроним за орбитално пренаредени монатонни елементи, тъй като някой или всички от тези елементи могат да бъдат диатомни и ние ги наричаме ОРМУС или елементи. Атмо е състояние, означава микробустерно състояние. Предполагаме, че тези материали са диатомна форма на ценните метали с двойни партньори. Те показват свръхпроводими свойства. Температура на тялото, те изключват магнитни полета и левитират магнитно. Хъдсън и други са изолирали тези елементи в мозъчни тъкани и в много растения. Вярваме, че елементите ОРМУС могат да предоставят ясна връзка между ума и материята. Те изглежда участват в няколко биологични процеса и също така изглежда, че са свързани с психични и кундалини ефекти. Различни хора, които са ги консумирали за дълги периоди от време, съобщават, че те произвеждат много от кундалини ефектите, за които са и говори ведическите текстове. Тези материали съвпадат с описанията на материали в алхимичните традиции от Китай, Индия, Персия и Европа. Тези материали са трудни за манипулиране в конвенционална химия. Също така е възможно да манипулираме тези елементи, използвайки магнетизъм или чрез използване на вид проксихимия, при която те са привлекани в химическа кутия и кутията е манипулирана. Наблюдавали сме магнитна левитация и антигравитационни ефекти с тези материали в различни лекции. Хъдсън твърди, че ако ОРМУС ириди бъде заграбен в 18 градуса по Целзий, той ще изчезне и ще загуби цялото си тегло. Когато температурата бъде върната обратно, той отново се повява и възстановява повечето от предишното си тегло. Патентът на Хъдсън за тези материали съдържа графика, генерирана от термогравиметричен анализ, която илюстрира този ефект, тъй като елементите ОРМУС могат да изчезнат от тази вселена. Изглежда очевидно, че те отиват някъде другаде. Графиката на Хъдсън показва, че по време на процеса на нагряване теглото на ОРМУС иридий е достигнал 300% или повече от нормалното си тегло. Това свойство го прави идеален кандидат за типа екзотична материя, за която Хал, Подхов и други физици спекулират, че може да е необходима за използваем двигател по-бърз от светлината. Някои следователи също са наблюдавали как тези материали избягват от запечатани контейнери по начин, който предполага тунели.